Здравейте! Днес ще ви покажем как да си приготвите от тази вкусна торта с рула и круасани. Нужните ни продукти са 2 или 3 опаковки в зависимост от размера от любимите ви рула. Една опаковка малки круасанчета, 2 опаковки нишесте, 15 супени лъжици захар, 1 литър прясно мляко, 50 грама масло, 1 млечен шоколад, една опаковка бисквити и 1 банан или друг плод по избор. Започваме с приготвянето на крема. Вашият може да се приготви по различен начин в зависимост от вида, който сте взели, но в нашия случай сложихме 800 мл от млякото да заври, като в него сложихме и захарта. През това време разтворихме двете нишестета в останалото мляко. Използвахме 2, за да стане по-гъст и да стегне по-бързо. Не е фатално да използвате едно, но ще трябва да почакате по-дълго. Когато млякото ни завря, добавихме разтворено нишесте на тънка струйка и разбъркахме, докато стане готово. А когато е готово, трябва да го разделите на 2, като в едната половина начупвате млечния шоколад и разбърквате, докато се разтопи напълно. Когато кремчето ни е готово, нарязваме ролата на филийки с дебелина около сантиметър. Важно е да не е прекалено тънко, за да може да държи тортата. Във форма за кекс слагаме готварско фолио, за да ни е по-лесно, после да обърнем тортата и редим филийките от ролата. Когато ги наредим хубаво, изсипваме едната част от крема. Няма значение коя, ние сложихме първо белият. След като го разстелим равномерно, нареждаме круасанчетата и парченцата от плода. Тук е момента да кажем, че може да направите тортата и в различна форма, но най-вероятно ще ви е нужно и различно количество от съставките. След като наредим круасанчетата и плода, изсипваме и другият крем и започваме с напояването на бисквитите. Ние ги напоихме в прекрасен домашен черешов компот, но може да използвате каквото пожелаете. Чисто мляко или разреден сироп. Важното е да не бъдат сухи. Когато ги напоите, ги редите върху крема. Завиваме ги с стърчащото фолио и прибираме тортата в хладилника, докато стегне добре. По желание може на водна баня да разтопите шоколад за заливка. Просто сипвате 2-3 супени лъжици прясно мляко, натрушавате шоколада вътре и бъркате, докато шоколадът е напълно разтопен. Това трябва да се случи чак след като тортата е стегнала обаче, за да я залеете след като сте я извадили от формата за кекс. След това е нужно просто шоколадът да изстине и тази прекрасна торта ще бъде готова за похапване. Да ви е сладко!